Здравейте, приятели! Искам да ви споделя за един наш продукт зелена енергия, в състава на който една от съставките е люцерна. Но знаете, че в човешкия организъм ние хората нямаме ензим за разграждане на целулоза. Тоест, знаете, че люцерната е полезна за животните, но животните имат ензима целулоза, но при нас хората ние този ензим го нямаме. Фирмата, която дава суровината на компания Aquasource за зелената енергия, т.е. люцерната, се приготвя последния начин. Те пресоват люцерната, извличат сока и го сушат на температура до 40 градуса, която е усвоима от нашия организъм. И затова в продукта зелена енергия съдържа люцерна, но тя съдържа сок от люцерна. И затова ние можем да сме сигурни, че имаме един чист продукт на Aquasource, зелената енергия. Даже за повече информация, пулпата от люцерната се дава на крави. Тази фирма, която осигурява съставката люцерна, дават пулпата на крави и след това ползват материала за торене, където се отглежда люцерната, а когато има вредители по посевите, те пръскат с сол и оцет, а не с разни химии и така нататък. Затова можем да бъдем напълно сигурни, че ние имаме един чист продукт, усвоим зелената енергия. Затова исках да ви кажа тази информация, защото не е все едно каква хранителна добавка си купувате или супер храна. Тоест, ако някой ви предложи водорасли, има голямо значение дали са макро или микроводорасли. Защото микроводораслите са т.е. нямат целулоза. Такива са нашите водорасли на Aquasource. Така че, когато избирате, бъдете разумни, информирайте се, защото така и така ще давате пари за супер храни и хранителни добавки, но просто се информирайте за съдържанието, какво съдържат. Защото когато отидете на пазара и по магазините има люцерна на прах, в аптеката има люцерна, но вие не знаете как се обработва и дали организма ви ще усвои напълно витамините и веществата, които са в тази люцерна. Прекрасен ден ви желая, приятели! А под видеото съжалявам, че нямам продукта в момента да ви го покажа как изглежда зелена енергия, но отдолу под видеото ще ви публикувам материал, за да видите. Прекрасен ден!